Чувате ли това? Този звук означава само едно. Имаме 5 минути да се махнем от дъното преди милиони тонове вода да пометат всичко тук. Всеки път, когато снимам природа, търся красотата. Но днес отиваме на място, което не е просто красиво, то е враждебно. Местните го наричат Шейтан Дере, дяволската река. Защо природата е създала нещо толкова съвършено и толкова зловещо? Едва ли има човек, който иска да замръкне тук? Нещо не е наред в това място и в това видео ще се опитаме да разберем какво. В предишния епизод видяхме какво се случва, когато хората построят град в кратера на вулкан. Но днес отиваме там, където огънят е срещнал водата. Това, което виждате, не са просто камъни. Това е застинала лава, която река Арда се опитва да пробие вече милиони години. Добре дошли в епизод 2 от Вулканите на България. Битката на стихиите. Пътуването през източните Родопи е като спускане към ядрото на Земята. Дори по пътя, червените вулканични скали ни напомнят, че се приближаваме към старото огнище. Тук, където някога е вряла магма, въздухът е тежък. И ето го. Първият поглед. Колкото по-надолу слизаш, толкова по-силно усещаш, че това място не е за хора. Тук скалата е вече черна. Остра, като счупено стъкло. Местните вярват, че това е място, където няма слънце. И то наистина е такова. Тихо, враждебно. Идеално за дявола. Никъде по света няма такава геометрия. Тази вулканична скала изглежда като разтопена, а дупките са неестествено гладки и дълбоки. Легендата казва, че тук е стъпил дяволът. Че това са неговите следи, отпечатани във врялата скала. Но истината е по-зловеща от мита. Това не са стъпки. Това са абразивни кладенци. Водата хваща по-малки камъни в капана на скалата и ги върти хилядолетия наред. Те дълбаят, те смилат, докато пробият сърцето й.
Хората разказват, че който падне в такъв кладенец, никога не излиза от него. Това са очите на дявола. И те гледат право нагоре. За да разберем тази скала, трябва да пътуваме 30 милиона години назад. През палеогена, източните родопи са били арена на интензивен подводен вулканизъм. Това не е било един вулкан, била е цяла вулканична дъга, която е бълбукала под древното море. Скалите, които виждате, са латит, изключително твърда, здраво споена лава, останала от ядрото на изгасналия вулкан Свети Илия. Това обяснява защо скалата е толкова устойчива на ерозия. Докато река Арда е изровила по-меките седименти, тя е оставила само това – най-твърдото вулканично сърце. Този каньон е последният жив остатък от онзи праисторически огън. Чувате ли това? Не е вятър. Това е звукът на вода, която няма изход. Под мен в момента има дупка, дълбока почти 15 метра. Ако нещо падне вътре, водата не го връща. Добре дошли в Дюшун Дере. След дяволския каньон на Шейтан Дере си мислих, че съм видял най-мрачната страна на родопите. Но тук скалите са още по-близо, водата още по-тиха, а дъното почти невидимо. За да стигнеш до това място, първо трябва да изчезнеш от картата. Пътят свършва край малкото село Джанка, сгушено в гънките на източните родопи. От тук нататък няма маркирани пътеки, само стари коларски следи и стъпки на хора, които още не са се отказали от този суров свят. Река Дюшун Дере тече източно под селото, събирайки водите от най-високите части на рида Иран Тепе. Малка река, родена на 800 метра над морска височина, която е решила да се държи като великан. Отгоре всичко изглежда спокойно. Ридовете леко се търкалят един в друг. Реката е тънка сребърна нишка. Но само след няколко минути ходене, земята буквално се разтваря под краката ти. Там долу между гладките сиви стени, започва каньонът на Дюшун Бере.
Ако искаме да разберем защо реката се държи така, трябва да се върнем около 30 милиона години назад. Тогава източните Родопи са били дъно на топло море, прорязано от активни подводни вулкани. От този огън са останали твърдите андезити, риолити и туфи, които днес изграждат тези стени. Когато вулканите утихват, морето се отдръпва, планината бавно се повдига. И някъде тук, в новите Родопи, една неголяма река, Дюшундере, започва да реже в това вулканично стъкло. Милиони години по-късно виждаме резултата. Каньон, който изглежда по-скоро изгорен, отколкото издълбан. Тук скалата е гладка и сива, но ако я погледнеш отблизо, ще видиш вулканичния й произход. Пори, кристали, иглички. Всяка линия е следа от изригване, от потоци лава и пепел, които някога са падали на дъното на море. Затова каньонът е толкова устойчив на ерозия и толкова странно, изваяно красив. Реката е смилала скалата на завои, изрязала е улеи и кухини, скални фигури, които приличат на лица, животни, маски. Ако Шейтан Дере е мястото, където дяволът се е научил да реже скали, то Дюшун Дере е мястото, където се е научил да ги крие. Каньон, който не иска да бъде намерен. Огънят на древните вулкани е дал формата. Водата е довършила шедьовъра си. А ние сме тук само за миг, за да погледнем в тази бездна без ехо и да се върнем обратно по-внимателни, по-смирени и малко по-малки. Над самата река, в една от най-тесните части, грамаден камък е заседнал между двата бряга, като клин, който държи скалите разтворени. А малко по-нагоре, тесен метален мост трепери над водата. Под тях само бученето на реката и черните неподвижни очи на вировете. Тук стотици години почти не е имало човешка намеса. Само изоставени махали по хълмовете. Ръждясали огради. Заглъхнали пътеки. А долу – реката, която продължава да дълбае своята собствена тайна география. Ако искате да продължа да търся следите на българския вулканичен пояс и други непознати места, абонирайте се за канала, оставете коментар и споделете това видео с хората, които обичат дивата природа. Благодаря, че бяхте с мен до тези две страховити, но величествени български кътчета от красивата ни земя. До следващия епизод –